Здравейте, ние сме Вдъхновландия, подкаст за личностно развитие от тинейджери за тинейджери и днес ще се запознаете с екипа. Аз съм Радостина. Една дума, с която бих се описала е амбициозна. Здравейте на всички, аз съм Петър, приятно ми да се познаем и една дума, с която бих се описал е екстровертен. Здравейте, аз съм Адриана и една дума, която ме описва е упоритост. Здравейте, аз съм Цветина и една дума, която ме описва е вдъхновение. Здравейте, аз съм Деница и една дума, която ме описва е динамична. И сега започваме първият кръг на нашата игра. Какво представлява тя? Ще теглим въпроси от това вълшебно мухканче и всеки ще отговори, така че да разберете малко повече за нас. Като първа започва Радост. Гледай. Вече почнем да продължава. Какъв е най-добрият съвет, който си получавал и как той е повлиял на твоя живот и решение? Може би нещо, което са оказвали на всички родителите. И майка ми постоянно ми е повтаряла, дори да не харесваш някой учител, възползвай се на максимум от него, което той не знае. Така че, може би е това да се възползваш от хората, в смисъл, добре, това звучи много зле, да се възползваш от техния опит, дори да не ги харесваш, просто извлечи най-ценното и това, което ти предлагат, оставяйки настрани личните преференции. Да. Сега е мой ред. Благодаря. Така. Какви са твоите цели за личностно развитие и как ги постигаш? Аз имам прекалено много цели за личностно развитие, но една много важна от тях е книги за самопомощ. Самопомощ е предвид като психологически книги. Примерно сте чували автори като Дейл Карнеги и аз ги постигам реално като чета книгите всяка вечер поне по един-два пъти или по един-два абзаца от нея. Ти си Адри? Какви са твоите силни страни и как ги използваш в работата си? На първо място е постоянството, когато си задам нещо, не се спирам докато не го изпълня до край. На второ място е перфекционизма, което не съм сигурна дали е силна страна, но държа всичко да е направено точно и както трябва. И на друго място организационните, някакси организацията и работата в екип. Успявам да работим с други хора, да се разберем между си. Тя е нашият естетически експерт и всъщност ни поддържа социалните мрежи, така че може да видите от нейното творчество повече на нашата Instagram страница. Долу в описанието. Така, сега е мой ред. Дълъг въпрос. Ако би могла да се срещне с която и да е личност, жива или починала, коя би била тя и какво би я попитала? Как тази личност е въздействала на твоя живот или възгледи? Първият човек, който ми дойде на ум, се казва Джим Рон. Той е американски предприемач и всъщност е бащата на сферата за личностно развитие. Бих искала точно с него да се срещна, защото той се умява всъщност от социалните низини да се издигне и чрез всъщност своя труд и много така му се възхищавам и ми интересно да му задам някъде въпроси. И сега е твой ред, Дени. Какви са твоите хобита или интереси и как те се отразяват на вашата ежедневна рутина или личност? Моите хобита са, едно от тях е да рисувам, много обичам да рисувам, докато слушам музика или гледам нещо. Друго, с което се занимавам, са компютри, уча се в момента и съм няма се разбира. Супер, може би рисуването да прави по-креативно. Да. Давай, Ради, сега ще започнем с втори рунд.
Как се нарича подходящия въпрос в момента? Сега едно гледам на кафе, ама не виждам. Няма кафе. Тук трябва да обясниш как се гледа на кафе в някой подкаст. Аз не мога. Просто израз. Какви стъпки си готова да предприемеш, за да стигнеш до желаната професия? Всичко е живот или смърт? Повече смърт, най-вече. Смърт. Не мога. Не, просто... човек трябва да осъзнае, че понякога, ако наистина искаш нещо, трябва да се откажеш от други неща. И може би това ще е лично време, почивка, хора, места, но в крайна сметка може би просто така е трябва. И така приемаш. Да. Не, в степен съм съгласен. Сега е мой ред. Има ли определена професия, която винаги си искал да следваш? Това е много хубав въпрос и реално като малък много исках да бъда пожарникар. Сега малко се промениха нещата и искам да бъда лекар или предприемач. Но все пак в трите професии ще спасявам хора. Като предприемач, даже и с благотворителност. Даже Исус. Каква според вас е разликата между бедните, средната класа и богатите? Според мен, честно казвам, няма разлика между трите класи, защото парите са иллюзия. Ние хората си го правим това, да. Си ги измисляме. Да, разделението. Защото хората трябва да сме едно и да се подкрепяме, отколкото да се разделяме по този начин. В днешно време богатите имат доста повече предимства от бедните и всичко е за пари. Всички сме егоисти и искаме да печелим повече и повече. Но според мен, ако ги няма парите, това, което ние си го правим, ще сме един вид по-щастливи. Това е. Аз съм съгласен. Как се справиш с стреса и натовареността в ежедневието? Това е много интересна тема, на която разсъждавам доста често и всъщност много ми помагат разходките сред природата, това да стана насаме със себе си, поне аз лично имам нужда от това. И също музика и като цяло да, спокойствие, малко така да съм сред природата, извън големия град и да се наслаждавам просто на сегашния момент. Това е моята рецепта за щастие. Мога да решим малко, Да. когато се разхождаш след природата или просто да кажем ти е прекалено стресовите дни, имаш прекалено много работа за вършене, излизаш, правиш си 15 минути разходка и вече си зареден до гора с енергия. Да, съгласна съм. Ти си, Дени? Витамин D е като наркотик. Точно така. Но не е само това. И чистия въздух. Имало ли се професии, за които си чувала или прочела и които те вълнуват? Ами аз се вълнувам от професията програмист и за това чета за нея, колкото мога да се развивам и Крачка по крачка със сигурност ще станат нещата. Сега е последен финален раунд. Стигнат ли въпросите? Да се надяваме. Ами както ние ги минаваме, какви са най-големите предизвикателства, пред които се изправим в кариерното си развитие? Оцеляване. Ами не, като цяло, тъй като желая да работя в чужбина, казвайки оцеляване, не преувеличавам твърде много, защото може да е трудно чисто просто финансово е по-различно. Стандарти на живота в много от държавите е по-различно спрямо България. Дори да не е толкова по-добре, със сигурност по-скъпо. Пример Америка. Но Там да. заплатата е по-висока. Да, качеството на живота по-важно. Качеството на живот в Америка е като държава от третия свят, но претендира, че са държава от първия свят заради голямата и добре развита икономика. Но влизаме в политиката, нека не ходим там. Да. Нашият подкаст е неутрален. Да. Политически. Нито над, нито десет. Да. Сега е моят ред да си изтегля въпрос. Така.
Какъв е твоят най-любим филм или книга и защо? Моята най-любима книга напоследък е няколко от поредиците на манга, които чета. И това е Вагабонд. Разказва се реално за историята на Миямото Мусаши. Това е един от най-великите японски самураи, ако не знаете, от преди 4-5 века. И реално разказва как един човек може да промени изцяло живота си, стига да иска. Супер вдъхновяващо като нашия подкаст. Точно така. Имам препратка. Да, заповядай, Адри. Твой ред. Благодаря. После ще трябва, че ги съберат. Пред какво предизвикателство си изправена в момента? Преди 5 месеца се сблъсках с това, че загубих баща си и в момента се опитвам да живея и да съществувам без неговото съществуване. И да... Всичко е различно. Не виждаш на къде ще отидат нещата и всеки ден просто се опитваш да станеш от леглото, да продължиш живота си по нормален начин, а нищо не е такова, каквото е било. И е трудно, но ще преминем и през това. Всеки човек преминава през нещо такова в живота си. Аз вярвам, че ти ще успееш и ние сме тук с теб. Да. Ще отборя на вдъхноватия. Твой ред. Заповядай, Цвети. Благодаря. Какво е нещото, което хората грешат за вас, когато те срещнат за първи път? Каква е една характеристика или черта, която би искал хората да знаят за теб от самото начало? Ами първоначално, всъщност, според мен, хората не смятат за това, че нямам чувство за хумор, а всъщност не е така, че приемам твърде на сериозно нещата, като това не е за всичко и просто е необходимо да мине време да се опознаем повече, за да разберат всъщност моето чувство за хумор. И друго, което хората според мен забелязват веднага в мен е всъщност моето вътрешно желание за развитие и да, това, което ми се иска по-често да забелязвам в мен и за това, че всъщност ми пука за хората около мен. Нещо, което аз бих допълнил към това е тефтера на Цвети. Бих ви препоръчал и на вас. Списвайте си нещата в тефтера, защото, както казват моите роднини, умните си записват, глуповите помнят. Да. И по-добре да бледо мастило, отколкото думи смисъл, които просто са такава въздух. Да. По-добре действие, отколкото думи. Точно така. Ето, допълваме се и сега е ред на ден. Каква е мечтаната ти заплата? Как мога да я постигна? Ами, аз не мога да се определя точно заплата, но Не бъди скромна. Такава, която ще може да ме накара да се живея добре с всичко, каквото ми е нужно. Както и моето семейство, реално един ден. Това звучи добре. Аз бих казал и като мъчпух, колкото повече, толкова повече. Точно Да. така. Казваме чупух и умря от свръхдоза. Никога не е слушала. И това беше от нас, хора. Надяваме се да ви хареса видеото и очаквайте първият ни подкаст. И не забравяйте да оставите долу в коментарите вашите отговори на някои от въпросите. Чао, до скоро! Чао, чао!